здравейте, скъпи приятели! Празникът в село Микрево продължава. До мен са фолклорен танцов ансамбъл Актавис. Здравейте. Здравейте! Как се чувствате тук на тази сцена? Ами, добре, отлично. Ние минахме преди малко на сцената. Аз съм доволен от изпълнението на моите танцори. Така иначе и времето е хубаво, всичко е добре. Вие се представихте с няколко танца, кои бяха те? Ние се представихме с 4 танца. Един е еврейски, то беше фрагмент от еврейския танц, който на времето нашите евреи от град Дупница са го играли пред синагогата. И каракачанския танц, който също е от нашия регион. И двата танца съм си ги изследвал аз от евреи, от каракачани. Другите два танца са представянето, което беше на по-малката група. Шопски танц също от нашия регион. И Бера е последният финалният танц, който е. Той е от село Дойсово до град Дупница. Разбира се, че има и дупнички хорца вътре, които съм разработил лично аз. Така не, че виждам, че публиката ги харесаха. Общо взето, аз съм доволен от тези неща. Може би каракачанският танц е по-така интересен за публиката. Разкажете ми малко повече за него. Ами, каракачанският танц е танц, пролетен танц е това на каракачанките. Сутрино време са излизали да берат цветя преди да тръгнат мъжете с стадата. Някои от каракачанките, от жените също са ходили с стадата и там са си берели цветя. Но обикновено по-малките дечица, които са оставали при юртите да ги пазят, и са берели цветя и са си играели, пели, са си танцували, са си. Както видяхте, те една по една излизат и берат цветя. После идват другите техни приятелки и дружките, които са им, показват ги и почват да се веселят, да танцуват, докато дойдат стадата, за да могат да помогнат на родителите им. Да ги музат кравите, това овцете, извинявам се. И така, общо взето е взето от труда на каракачаните. Двете песни, които използвам, са също каракачански. Една жена, която съм попитал, каракачанка, която беше на 97 години, ми каза, че ги е пяла, която е била на 13 години. Тези песни, двете са любовни песни. Първата песен е любовна за момче и момиче, а втората е за двете планини, за Рила и за Пирин. За два върха, че не могат да се срещат, но и двете са на любовна тематика, която на мен ми върши работа. Затова съм ги използвал и двете песни. Едната песен в началото, другата в края. Тоест всичките хора и песни са... Там влизат три хора. Три хора, но да ви ги кажа не мога в момента, защото с каракачански наименования. Записал съм ги вкъщи. Те са разработка, моя разработка са. Знаете, че каракачаните играят бавни танци и обикновено играят на кларинет. Но кларинета навлиза много по-късно на Балканския полуостров и те го възприемат. А това е автентична каракачанска музика от един ансамбъл в Гърция, който вече не съществува. Той е техен каракачански ансамбъл. Но това е старинна музика, която е старинна каракачанска и ми е изпратена от тех, от каракачани в Гърция, които живеят. Залагате на автентичните хора и танци? Ами, разбира се, че трябва да се залага на автентичното, което да се разработи за сцената. Нашите танци са сценично разработени, не са автентични. Взето е от автентичното, разработено и представено на публиката, така че публиката да го хареса. Съобразил съм се с времето, динамичното време, което живееме, така и че нашите танци са динамични всичките. Кое заема по-голямо място, автентичното или разработката? В нашия ансамбъл е. Значи, в нашия ансамбъл ние задължително играем автентичните хора. Задължително. И след това минаваме към разработката. Танцорите трябва да знаят автентичното. Трябва да знаят от какво се правят танците, сценично разработените танци. Трябва да знаят автентичното, да го помнят и да го разработват след време и те. Тук на този фестивал срещнах няколко бивши мои танцори и танцорки, които имат ансамбли, и то обикновено от Самоковския регион, защото аз живеех в Самоков на времето. Тук два състава има от Самоков, които мои танцори ги водят, ръководки, което е много добре. Запомнили се какво трябва да се прави и го прилагат, което за мен аз съм си свършил работата. Успяхте ли да видите другите танцови ансамбли? Как... Някой от тях видях, както и сега разговаряме с вас, но гледам на сцената там. Северняшкият танц, който върви, много добре го изпълняват танцорите. Ами, аз не съм дошъл да се конкурирам тук. Нито пък съм дошъл за награди и за такива неща. Обясня съм на танцорите, отиваме за собствено удоволствие, играеме и си заминаваме. За първи път ли идвате тук? Да, за първи път. 4 години вече ни канат. И след така се случва, че или сме в чужбина, или сме на някакъв друго место вече ангажирани.
Но тази година му казах на организатора, че ще дойда. И ето ни тук. Доволни ли сте? Определено да. Ще дойдете ли отново? Еми, може би след две години. Не може всяка година да си идва. Може би след две години вече правим и нови танци, ще се видим с нови танци и така. Добре, благодаря ви и успех. Благодаря. Благодаря. Това беше за сега от нас. Очаквайте още интересни и любопитни моменти от Малешево пее и танцува.